Трайковски ми е брат. Мирче, пождам. Кой те е брат? Борис Трайковски бе. Подведените ми кай бистата, намирно така правят, него го утърпава. Оди по-далеко малко. Дай, не можем, че умрем. Не се кириве, не умирам. А до сега ти умрех. За малко, не ли? За това днеска така правят. Они... Слава ца, съда сама. Оти го умре Борис Трайковски. Да, а они бистат. Ой, малко по-надоле, гледаш дето сака от по-далеко да те гледа. Онда. Ние уйдехме в Европска уния. Да, само не влеземе. Ама, они дека ќе одат. Сад там се собрале и Слава. слават. Ета. А ја се празнуваш? Димов. Штаковска бех перво, Ама ой по-натамо малко да те гледам и аз. дай отведете ми дека Каде да те отведа? на бистата кај брат ми. Кой? Дека бистата? Аз ќе ви кажам дека. Ме няма место, как ти отнесам? Излези ти, аз ќе седна. Ой по-натам, ай, оди малко да те гледаме. А Толумба... Борис! Да не, шикеро да не... Дай бе, отведете ми, нема дека да... Я оди от таксито влези право. Оди я тава такси. Не, ти се ездесовски. Не се бе, тия са на ВМРО. На траичето. Абе, бистат ездесовски съм, затова... А ти мразиш ли ги ездес? Мразам ги. Ама оди качи се от това. Защо? Много му си лакирна. Не, И така ми става. нема мачтон. Що? Не ми треба лак. Само брат ти трябва. Само брат. Знаеш Оди там от таксито се качи. Оди право. Че да кажи. Ай, иди ти там, ти аз по това сак. Ай, чеки. Айде стани, не можем да ти... Ей, имам беги. Абе, не се смай. Имам пази рак, ти имам мирче. Там ли е? Абе, да не... Дай викне ето бързо. Смай ли га, бе? Ей. Смай ли, бе? Дай. Викне бързо, това главата, бе. Викне. Ой, мирче. Дай, бе. Нямам кредит,